jasnina, mama da priniča, princesa. Mama da miluva, tati da celuva, Julieta. Uljama da porasnina, mama da priniča, princesa. Mama da miluva, tati da celuva, Julieta. Aman neler olacak, kızıma da bakan gözleri kalacak.
çatlat çatlat, herkesi patlat, düşmanlar birer birer bomba gibi patlar. Neler olacak, aman neler olacak, kızıma da bakar, gözleri kalacak.
1960 günlüğü spesiyalı o tüm seviyete küçük kadar kurulacağın zamana kadar prinsesa yaşa yaşa. Дошлите се шашки много специално от бабата на малката принцеса и чека да продължава оригинално. Стигат още тези точки много специално от дядото, от най-мощния дядо много специално, кичека да продължава за малката принцеса. Яча, яча! Yeah.
И така внимание, пристигат още 10 точки. От Тонито, много специално. Кичега да продължава оригинално. Чека да продължава оригинално.
pokaza. За Гилея много специално, за малката принцеса и за родителите, естествено, сигнал, колеги. Ле-ле-ле-о, сакаш ме църквата, като я стави у бебе. Ле-ле-ле-ле, тази се плаче за тебе. Срещал съм си. За малкото принцеса много специално, Фабиле. Айде и да се еша на море. Бутралицаке. Някой оставил ти лео. Леле, така ми се плачело за тебе. Добър вечер твой да стая и боли, да избавя и отбива спомени. Какво взимате за часа или три? Започнете да завали срещу сълзи. Срещу сълзи. Добър вечер, дай да стоя и мали, да изваря и отива с победи. Ако взимате за часта и ми пи, заплащането свободи. Срещу сълзи, срещу сълзи. Хайде яша, яша, лепе ще яке. Леле, мармаляке! Хайде, хайде, яша, яша! Леле, принцесаке! Леле, принцесаке! Покажи на тия хора как го правиш, как се мяташ, как се мяташ. Покажи на тия хора как го правиш, как се мяташ, как се мяташ. Покажи на тия хора как го правиш, али как го правиш, али как го правиш. Покажи на тия хора как го правиш, как го мяташ, как се мяташ. Специална марка за меси ти и ме повърваш. Неморална, неморална, искам те за мен. Специална марка за меси ти и ме повърваш. Неморално, неморално, искам те за мене сега. Шик-шак-шок, удалите да-да. Искам те за мене да-да-да-да. Шик-шак-шок, удалите да. Искаш ли от моя вирата. Шик-шак-шок, горди ги же сам. Искам те за мене да-да-да-да. Хайде за мамо да тирем на усвечано. Покажи
Покажи на тия хора как го правиш, как се мяташ, как се мяташ. Покажи на тия хора как го правиш, как се мяташ, как се мяташ. Покажи на тия хора как го правиш, как се мяташ, как се мяташ. Покажи на тия хора как го правиш, как се мяташ, как се мяташ. Специална марка за месети и ме повърваш. Неморална, ненормална, искам те за мен. Специална марка за месети и ме повърваш. Неморална, ненормална, искам те за мен сега. Айде бях много специални поздрави за малката Дилея. Ако обича майката да води Алая, колеги. Камера в туке, мечавенге, мечияке, чачев, как си е? Алай, алай, ге! Еше, еше! Еше, еше! Еше, еше! Хайде за патрона, за патрона, я ще румане! Еще, еще! Преминава към първи колово от 14 часа.
Sin Jovani. Pak mnogo specijalni pozdrav i od orkestra Balkan, za matata Dilea, za roditelite i za Laja. Pa pa tja ги би, Миско, Кодо ги би. Hajde kolegi.
за малката принцеса с новата песничка на Оркестър Балкан. С моята жена, Миби Мол. Ле-ле, ле-ле, ле-ле. Медаги башкары карамки, темшуме ищи теми амки. Лердажу мехоги шарите. Хайди ко, мигоди ме нашта нега. Я бера нашти дика, само тук е ме. Че нека не бутна гато, на тато подило ми душа, му сърце. Я беря ме на щите ти гам. Само Женей, куражай, женей, женей, куражай. Хайде тук, хайде тук, бутна гама. Женей, женей, куражай. Тем шуме им силу, те ми я моги. Лъдажо ме хоги, саливе, саливе. Душа му сърце, айда тема ще имаш ти теб и злато. Само тук е чай, ми изпинава. Моята жена е стара, хубките кръка, а гърбите са без пота, чудо на света. Моята жена е много хуки, знае както ме. Жене, жене, куража, жене, жене, куража, жене, жене, куража. Хайде тук, хайде тук, от макава. Жене, жене, куража, жене, жене, куража.
Thank you.